Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Здравейте на всички и добре дошли в 6-ти епизод от поредицата Information Matters. Защо правим това? Тъй като смятаме, че медийната грамотност е много важна в наши дни. Медиите през последните няколко години се промениха бързо. Ако искате да разберете повече за това как да защитите безопасността си онлайн, добре дошли тук. Ще разгледаме темата за онлайн безопасността. Как да запазим поверителността си, как да правим сигурни онлайн плащания и някои основни понятия, свързани с темата. Може би се чудите защо това е важно, особено ако не работите онлайн и не учите онлайн. Тук ще ви кажем няколко неща, които повечето от нас, ако не всички, правим онлайн през изминалите години. Сигурни сме, че това ще ви заинтригува. Нека първо да видим какво е значението на дигиталните услуги в живота ни. Всички знаем за истинските вируси, нали? Устройствата, които използваме ежедневно, също могат да имат вируси в дигитален формат, които ги атакуват, когато нямат защита. В контекста на технологиите, безопасността включва мерки за защита на потребителите от киберзаплахи, гарантиране на надежността на дигиталните системи и насърчаване на сигурна онлайн среда. Най-общо казано, далеч от вирусите. Освен това, за нас е важно уединението, което имаме у дома. А важно ли е да имаме уединение и в нашия онлайн дигитален дом? Този епизод от нашата поредица е посветен на правото да контролираме достъпа и използването на нашите лични данни. Поверителността може да бъде физическо измерение. Например, правото да бъдеш свободен от наблюдение или дигитално измерение, което е свързано с защитата на личната информация онлайн. В дигиталната ера опасенията за поверителността често се въртят около събирането, съхранението и споделянето на лични данни от организации, уебсайтове и онлайн платформи. Разбира се, винаги има и още. Например, онлайн плащанията, както и откриването и предотвратяването на измами. Не пропускайте останалите видеоуроци от нашата информативна поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.